Разкажи ни за летния ВГ фестивал, в чиято организация участваш. Ами, с удоволствие, въпреки че в момента не мога все още да обещая нищо, но работим по организирането му вече трети месец. Група ентусиасти тук в нашия град, доброволци и шапката на Българско вегетарианско общество в София, т.е. активистите, които са никой от цена извън Варна. Идеята е да бъде втори пореден летен веги фестивал, доста по-успешен, се надявам да бъде от миналогодишния, който беше успешен. Този път ще бъде цели 10 дни. Идеята е да има седмица от наситени най-разнообразни събития, като изложби, срещи с автори, презентации на храна, понеже става дума за храна, като говорим за вегетарианство, уъркшопове, където хората ще могат да сами да се приготвят храната, концерти, срещи с деца, вегетарианци и вегани. Две различни срещи, в които възрастните да питат, а децата да отговорят. Може би това е най-добрият подход да научим неща, за които не знаем. Една седмица ще бъдат много такива събития. Ще има вегетариански пикник в Морската градина, където ще бъдат поканени всички, които не са опитвали подобна храна. Ще се опитаме да нахраним част от желаящите. Просто да опитат разнообразие, да опитат вкус, за да разберат, че нещата не са така бог пилеща само. Изложби смятаме да направим няколко и всъщност кулминацията на събитието ще бъде последните три дни, когато в голямата зала на хотел Черно море ще се проведат поредица от лекции. Семинара е мое дело, понеже поех този ангажимент в края на миналата година. Лекциите ще бъдат много любопитни. Всъщност основната амбиция е това да бъде един различен семинар. Да няма нищо общо с нещата, които се случват с България през последните 5-6 години, където едни хора представят бизнеса си и дават възможност после някой да направи покупка. Ще се засегнат всички аспекти на вегетарианството, като здраве, като възможности за хранене, като възможности за труд, като социална активност, като етиката към околния свят, не само към животните, а като към целия околен свят. И всички тези лекции и лектори ще говорят за избора, пред който сме поставени. Защото въпросът за избора е изключително важен и като когато го отхвърляме, всъщност оставаме дълбоко в действителността, която всъщност нигде ти. Тоест ние ще дадем не просто конкретни съвети по определени неща, но ще дадем принципни решения на проблемите, които съществуват. От тази гледна точка каня всички да участват като зрители в семинара. След всяка лекция ще има и 30-40 минути на дискусия, т.е. ще можем да изчистим всички недоразумения. Миналата година аз водих лекция, която така притопи широка известност. И малко по-късно видях публикувана статия от дама, която изключително е била впечатлена от лекцията ми, но в публикацията нямаше нищо, което съм казал. Надявам се, че дискусиите ще дадат възможност да се изяснят грешки в разбирането и в комуникацията. Ще имаме модератор, поканили сме един много интересен човек да изпълнява тази длъжност, казва се Калоян Гичев. Смятам, че с негова помощ ще успеваме да водим разговора в основната тема и да бъде достатъчно ясен за всички. Аз лично залагам изключително много на образователната част от ВГ-феста и смятам, че най-важното е да посадим семенцата на любопитството и на знанието у хората. Иначе, вероятно, ще има и голямо изложение на веге-френдли стоки към самия фест, но това е нещото, което в края на краищата носи по-малко знания да си купиш, да опиташ нещо и да използваш нещо, отколкото поставянето на принципни основи на философията на живота, каквото е вегетарианството.